Сега. Бутона за звуковия сигнал не се влияе от посоката на движение. Говоря към разрешение. Ами, добре. Той без това тук си свирим винаги. И на работа, като правим маневри. Та има едни пътечки, пресичат си хората редовно, отиват си в къщите в ляво. Мари, това е пък. Айде да качваме на призмата, де. Достъпа е от другата страна. По шосето за Кубраца минава малко по-назад е моста на ЖП линията и след това съм завил вдясно към гарата. Това е дете на... Образцовчев ли? Гара Образцовчев. Не Дезес. Ловчетата е... Дезес е вдясно. Ясно е. Вдясно. То не е ли тия блочета на птицекомбината, дето бяха едно време? Да. Той имаше птицекланицата. Да, птицекланицата. Да. Те блочета. Явно тук е нещо по